да се готвят финал в категория 55. Грозданов, Кодокан, Станински, ЦСКА. Татами 1, Берсенов, Русия, Тодоров, Шум. Новков, Кръстанов. Татами 1 да имат готовност финалистите в категория 38 кг. Андрей Розентал, Обня, Русия и Велин Иванов, Левски, София. Трето място в категория 42 кг. Борислав Атанасов, Кодокан. Да излизат Мирослав Иванов, Ставен, Николай Николов, Спарта, Пазарджик. Победител Кръстанов, Спарта. Финал в категория 55, Грозданов, Кодокан, Станински, ЦСКА. Да се готвят Йорданов, Шум, Неделчев, Шум, среща валидна за трето място. Грозданов, Станински. Грозданов, Кодокан, Станински, ЦСКА. Категория 55, Васил Грозданов, Кодокан. Михаил Станински, ЦСКА. Трето място в категория 42 кг за Мирослав Иванов, Ставен. Срещата между Кръстанов, Спарта и Тодор Филипов, Спарта ще се проведе на Татами 2. Кръстанов, Спарта, Филипов, Спарта, Татами 2. Кръстанов, Филипов на Татами 2. Среща валидна за трето място, Татами 2. В средата, Кръстанов, Филипов. Кръстанов, Филипов. Филипов.